90. Значи, сега сме само 30. Трябва да бъде 30 някакъв. Не, 30 е максимално. Просто той е 12 инча, няма как. Тези са подвижни. Ако правите по-тести неща, по-големи, да може да се местят. Е тук, отзад с единица. Добре, шеф. Нищо. Какво се купи? Какво се купи? Сега само гледаме. Когато светни лампичките, вече мога да ги включите. Thank you.